поста Гилен Левски. От друга страна, преди този мач ще ти кажа, че имам подобрение в защита. Но за съжаление тази грешка, която видях, малко ми напомня на тези времена. Между другото, човека, който е отговорен за това подобрение и за по-добрата организация генерално, която цари в Левски, макар и резултатите все още да не са на лице, това е Станимир Стоилов и ще го чуем сега. Господин Стоилов, след един доста инфарктен, доста емоционален двубой, къде сбърка Левски, за да загуби в крайна сметка? Смятам, че допуснахме прекалено детски и наивни грешки, за да можеш да спечелиш или да вземеш нещо с отбор като Лудогорец. Просто грешките, които се допуснаха, не отиват изобщо на нивото на матча, на класата, на името най-вече на нашия отбор, но за съжалението футбола те съпътстват и нищо не можем да направим. Трябва да мислим да продължаваме да работим. Това са футболисти, не можем да нарисуваме нови, за да играеме. Трябва да играем още по-добре. Имахме второто поръвание специално, когато бяхме в най-силните си минути, ние допуснахме два гола без така голяма причина, но пак казвам, трябва да се работи. Това е нашия клуб, съзнай ситуацията общо взето. Казват, че за един нов треньор е по-лесно в защитата първо да направи желаните промени, но явно когато опира до липсата на класа, който и да е треньор, е много-много трудно. Сега, такива грешки, детски и наивни, не е само до класа. Трябва да се работи, трябва да се продължава да се гледа напред, да се развива игровите действия на отбора ни. Отбележим го и не можем да се зарадваме. Още противника веднага е реализирал. Като има на предвид класата и нивото на играчите на Лудогорец, такива наивни грешки, те веднага се наказват. Може би други отбори нямаше да могат да ги накажат, но Лудогорец ги наказват. Общо взето дадахме една хубава битка, един добър матч или един добър футболен екшен с наше участие, за съжаление без наши победа или точки. Сега ясно е, че не е само един виновен, когато са допуснати 4 гола, но не станаха ли много грешките вече на Шелис, например, защото той някак не успява да пасне в тази отбрана? Аз смятам, че той игра пред по-голямо напрежение. Още преди матча, на повремето му казах, че има в него голямо напрежение, трябва да играе по-спокойно. Все пак той е млад играч, трябва да работи и да се развива. И ние нямахме друга опция в линията на защита. Другия е Георги Александров, който също е млад и даже няма и опита на Шелис. А Кордоба, защо днес не бе в групата за двубоя? Аз се задавам този въпрос, ама не мога. Трябва да питате футболния съюз и нашата администрация. Те ще ви отговорят. За какво ще използвате паузата тогава? Първо за почивка. 4-5 дни отбора ще почива, след това ще почнем да се готвим за първенството. От тук нататък е ясно, че трябва да трупаме точки, освен да играем на добро ниво, трябва да трупаме вече и точки и да почнем да побеждаваме. Имахме тежка програма, нали? В интерес играхме с лидерите, които имаше футболно така желание, имаше, показахме някакво лице, създадахме доста проблеми на Лудогорец, но за съжаление пак загубихме. Тук нататък трябва да се побежда. Финално само да уточним, тъй като в миналия кръг Кордоба бе в групата за двубоя, говореше за забавените документи, днес пак не е. Странно звучи всичко това. Казах ви, трябва да питате футболни съюз и нашата администрация. На мене ми казаха, че не може да играе в матча. Предполагам да не би да играем добре нещо. Благодаря ви, успех. Странно наистина защо Хосе Кордоба не беше в групата на Левски, при положение, че той не само, че бе в групата срещу ЦСКА, ами влезе в финалните минути от дербито. Както иде, детски и наивни грешки на два пъти го подчерта Станимир Стоилов и дори, ако не се лъжа, в интервюто си след поражението от ЦСКА, той каза горе-долу сходните неща. Тоест, те първа нещата за Левски и в тази насока трябва да се подобряват. Може би да и другото.